Добър вечер! Утре времето ще е слънчево и горещо, но това едва ли изненада, особено в началото на август. Температурите ще са над 30 градуса, като на места ще достигат и до 35. Ще духа слаб, а в източна България до умерен вятър. Атмосферното налягане ще бъде близко до средното за месеца. Край морето денят ще е слънчев, а температурите на въздуха ще са между 29 и 33 градуса. В сутрешните часове ще е по-ветровито, но след обяд вятърът ще отслабне и ще се ориентира от към морето. Водата е около 27 градуса, а вълнението 1-2 бала. Слънчево ще е и над планините в следобедните часове с купести облаци. Ще духа слаб северен вятър. Максималната температура на 1200 метра ще е 25 градуса, на 2000 метра около 18. Днес над по-голямата част от Балканите беше слънчево. Повече облаци имаше над северните и централните райони. Утре времето на полуострова ще бъде слънчево и горещо, като на места максималните температури ще бъдат около и по-високи от 36-37 градуса. Област от ниско налягане над северозападните райони от континента е причина за облачността там. Утре над северната част от Пиренейския полуостров ще прониква хладен и влажен въздух и ще има валежи. Над западна и голяма част от Средна Европа също се очакват превалявания на места интензивни, придружени и от гръмотевични бури. Температурите чувствително ще се понижат. Слънчево ще е над Италия, както и над по-голямата част от Източна Европа, а горещото време в Русия продължава. У нас във вторник остава слънчево и горещо. И в сряда през по-голямата част от деня ще има слънце, но след обяд над Западна България ще превали и прегърми. През нощта срещу четвъртък валежи и гръмотевични бури ще има в централните райони от страната. В четвъртък сутринта на места в Източна България се очаква дъжд. На западните райони също е възможно да превали, но там след обяд дневните температури ще бъдат малко по-ниски. Към края на седмицата отново се очаква да е слънчево. Това беше прогнозата за времето. Приятна вечер!